професионализъм към бургаското здравеопазване. Лично аз не намирам друга професия, в която освен висок професионализъм, концентрация, хладнокръвие, да е необходимо и човечност, човеколюбие и огромно сърце. Тази година е много различна от всички години. През тази година вие, бургаските лекари и медицински сестри, застанахте на първа линия в тежката, изключително сложна битка с коронавирус. Създала изключително много неприятности в целия свят. Тук на тази церемония трябваше да бъде един друг номиниран наш гражданин, професор доктор Георги Купчев. За съжаление, той се замина, не успял да реализира своите мечти в медицинската професия. Поклон пред неговата памет, голяма загуба за град Бургас. Всички вие номинирани, които присъствате, съм убеден, че заслужавате тези награди и отличия. Но също така си мисля, че извън залата в Бургас се трудите и работят много достойни бургаски лекари, медици и медицински сестри, заслужаващи тези награди. Радвам се, че началото на тази инициатива се случва именно тук, в храма на здравеопазването, на академичното здравеопазване на Бургас, благодаря лично на доцент Белинов и на професор Миткова за тяхното партньорство. Надявам се и тук сред вас да виждам и бъдещи хабилитирани лекари, преподаватели, които да развият и разширят бургаската школа по академизъм, по здравеопазването. И разчитам много на вас. Пожелавам ви най-вече да бъдете здрави, пазете себе си и близките около вас, защото Бургас има нужда от вас. Благодаря.